на нашето внимание е поредното, бих казал, прикриване на корупционни практики, чрез които вероятно се източват милиарди левове. Преди известно време подадох заявление до министъра на регионалното развитие за предоставяне на заданията за тези 1300 км, както ви бях обещал, които той публично обяви, че се ремонтират в момента в България. На Министерството на регионалното развитие му отне 3 дена, за да заведе с входящ номер моето заявление. След това му бяха необходими още 3 дена, за да препрати моето заявление по компетентност до Агенция Пътна инфраструктура, която е на пряко подчинение именно на същия този министър на регионално развитие. В крайна сметка на 26 август получих решение за предоставяне на пълен достъп на всичките задания, по които се извършват тези ремонти. Дали обаче получих нещо? Само ще ви прочета какво пише господин шефа на АПИ. Точка 2 от неговия официален отговор. Заявителят е посочил, че желае да получи исканата информация на имейл еди кой си, т.е. по електронен път. В тази връзка той решава: предоставям пълен достъп до наличната в Агенция Пътна инфраструктура обществена информация, посочена в настоящото заявление, като достъпът до исканата информация се предоставя под формата на преглед на наличните документи на място. Прегледът да се извърши лично от заявителя в Агенция Пътна инфраструктура, в сградата на Агенция Пътна инфраструктура на 4 септември от 14 до 16 часа или на 9 септември от 14 до 16 часа. Ако това смятате, скъпи приятели, че е предоставяне на информация, целта е ясна. Бяхме почти убедени, че ще получим такъв отговор. Сега ние трябва да започнем да ги съдиме за това, че на практика не са предоставили по електронен път исканата информация, да загубиме маса време, евентуално като ги осъдиме, те да платят разходи от нашите данъци, т.е. ние да съдим самите себе си и съда да ги задължи отново да предоставят исканата информация. През това време ще изтекла много вода, ще се размива цялата тази информация и ние в никакъв случай не можем да осъществиме граждански контрол как се ремонтират, къде се ремонтират, по какви задания за милиарди левове тези 1300 км пътища.